На мама. Обърни се към мама и го казвай. Мила мамо, аз не знам, що не мога да ти дам. Нямам нищо дори, не набрачи тя дори. Имам само две очи, топли плъчови очи. Мила мамо, дайте знам, леко с тях аз мога да ти дам. Мила мамо, Хайде сега всички дечица искам да вземат вазичките с свечетата и да ги подарят на своите майки за празника. Не,